Госпожо председател, отговорете ми къде, в коя държава, в кой парламент закони на съответната страна се обсъждат в присъствие на българския посланик или някои други чужди посланици там. Ако ме посочите един такъв случай, аз оттеглям моите възражения и ще се съглася с вашата инициатива. Но вие не можете да посочите, защото ние, българите, сме поставени в унизителното положение да стоим тук и да се обясняваме на чужди чиновници, които тяхната работа не е тази, да се занимават с българските закони. Корупция. Кой ще ми говори за корупция? Френския посланик. Франция. Моля, че има ли в последните 50 години един френски президент, който да не е затънал душия в корупцията? Пример. Жак Ширак, незабравимия. Той е олицетворение на корупцията. Франция ще ми говори за корупция. Тук в известието за това заседание прочетох, че тук са и посланиците на САЩ, Израел и Швейцария. От когато тези държави са член на Европейския съюз, не можах да разбера. Но наскоро, съвсем наскоро имаше грандиозен скандал с министър-председателя на Израел Нетаняху, обвинен в корупция. Самия председател на Европейската комисия, Юнкер, беше уличен в милиардни злоупотреби, когато беше министър-председател на Люксембург. Да не говорим за САЩ, там само случая Енрон, аферата Енрон, в която бяха замесени президенти, огромни пари, милиарди давани за президентски кампании, е предостатъчна. Няма да говоря за други случаи. Томове има написано. Тези държави, които са символ на корупцията, застават чрез своите представители тук и сочат с пръст към България и искат да ни накарат да се чувстваме виновни. Тези държави, чието дядовци и прадядовци нарязаха България на Берлинския конгрес 1878 година, орязаха изконни територии от България без да се замислят, тези същите държави, чието представители през 1919 година наложиха един абсолютно несправедлив договор на България и откъснаха 2 милиона българи от техните родни, от тяхната родина, тези същите държави днес ще имат наглостта да посочват към България и да казват: вие сте корумпирани. Не, господа и дами, вие сте корумпирани. Вие сте тези, които сте корумпирани. Вие сте образци на корупцията и вие нямате никакво морално право въобще да говорите за корупция по посока на България. България е една изстрадала държава, България е една онеправдана държава, благодарение на вашите мерки, благодарение на вашите дядовци и прадядовци, тогавашния Европейски съюз, който постъпи несправедливо с България, както след руско-турската освободителна война, така и след Първата световна война. Така че да престанем с този театър, който се разиграва тук. Аз съветвам и колегите от парламентарните групи да престанем с това унизително поведение на слагачество и васално отношение към чужди чиновници, които, пак ще повторя, по Виенската конвенция нямат право да се месят в вътрешните работи. Изчакайте, моля ви се, не ме прекъсвайте. Аз съм член на комисията, председател съм на парламентарна група и ще завърша изказването си. Не се опитвате да налагате цензура, няма да успеете. И ви съветвам да прекратите веднага това заседание, тъй като то е противозаконно. Казах ви вече, нарушава правилника на комисията, правилника на Народното събрание. И да направим да приемете нашата декларация, нашето проекто решение. Тук съветвам всички колеги. Ние сме внесли в деловодството на Народното събрание проекто решение, с което Народното събрание да осъди намесата на чужди посланици във вътрешните работи на България. Това е внесено в деловодството. Трябва да го гласуваме, за да покажем най-после достоинство и суверенитет, какъвто все още имаме. Членството в Европейския съюз не означава пълна липса на суверенитет. Членството в Европейския съюз не означава, че трябва да се унижаваме пред представители на чужди държави. Ние се отнасяме с уважение и гостоприемство към всеки чужд представител, но не и когато той грубо и незаконно се меси в нашите работи. Това е за сега. Запазвам си правото да участвам в дискусията, нали така нарекохте, госпожо председател?